кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Смартеничен базар започна тази седмица в Народно читалище Яне Сандански, село Генерал Тодоров. С ръчни ръце деца и възрастни на Мартенска Съдянка изработват вече първите червено-бели творения, които се предлагат на символични цени. Базарът отново има кауза – благотворителна за събирането на средства, с които да се подпомогне бъдещ ремонт на читалищния салон на културната институция, както и подмяна на счупени прозорци. Искаме да направим традиция, да стане като традиция. Започна от миналата година. То винаги е имало, но сега избирам определена кауза. Миналата година каузата беше да подобриме тук тази хубава ритуална зала, като част от интериора да закупиме този климатик, за да може да има дейност. Да си я направиме хубаво, нали, мястото, където ще работим, и за да е удобно и на хората, за да е уютно, за да е топличко. И така, след миналата година успяхме да подобрим нещата. Имаме нова подвана стилка, така, нали, интериора, това също е ново, това ни е подарък. Също така, има хора, добри хора, които се намериха и са спонсори на читалището. Но с активното участие на председателя на читалищното настоятелство Елена Стоянова, със секретара Надя Стоянова, която прави невероятни мартенички, и с група жени, нали, мами с деца или баби, които или правят вкъщи мартеничките, донасят ни ги, и ние организираме цялостната разпродажба, базар, която ще продължи докато свършат, нали. Вече са обявени, че базар е започнал. Всеки делничен ден, който иска да заповяда тук, може да си купи ръчно направени мартнички. Вие ще ги снимате, те са изложени там. И така ще продължи до 1-2 март. Каква е каузата тази година, която сте избрали? Така, каузата пак е много хубава. След като си направихме тази страхотна ритуална зала, искаме да подобрим и читалищния салон. Който салон, откакто е направено читалището, само може да се изчиства хубаво. С много малки подобрения да се правят разни неща, но се изисква поддръжка. Много от столовете са счупени, подовата настилка на места е много скъсана и най-вече има опасни счупени прозорци. Сега каузата е да заменим счупените прозорци с безопасни нови или с нещо, ако не е с стъкло, нали, пак да се счупат, поне да сложим някакви плексигласови плоскости или ще се допитаме до някои майстори, които ще ни помогнат. Да, по-удачно. Как се приемат, Велислава, идеите, които вие успявате и да надграждате през времето, а именно за събиране на хора, които да творят заедно, които да имат определена мисия, която да следват от малки и големи. Разчитате ли, че децата ще бъдат повлияни от това, вашите деца, защото тук са едни от най-активните майки, и в последствие те ще пренесат този пример в своя живот? Еми да, това ни е най-главната идея, да привлечеме децата, които да видят, че чрез правене на нещо смислено, важно, да, и с кауза и добро, това да стане като една, как да ви кажа, да е вътрешно усещане вече за всеки един човек млад, който расте. И даже и за хората, които са и по-възрастни, като виждат, че се правят хубави неща, няма как на хубавото да кажеш, нали, на черното бяло. Или на бялото черно, прекрасни неща се правят, и все повече хора го осъзнават и го усещат и го виждат, че ние не само приказваме, ами и действаме. Нали? Да, и винаги с кауза, и винаги за добро, за да подобряваме средата. Цяла седмица ще продължи изработването на първомартенски украшения. Добре дошъл е всеки с идея и желание да се включи, казват от читалището в село Генерал Тодоров. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.